Здравейте хора, аз съм BoostBG и днес ще ви покажа, това ще е нещо като туториал, как да си изтеглите Optifine. Първо влизате в Google и пишете Optifine. Натискате първи линк, линка ще го има също така и в описанието. И ето. Тук си избирате за коя версия да ви е Optifine. Например, аз искам за... не знам за 1.10.2. Не, за 1.10. За 1.9.2 да кажем. Натискате Download. Зарежда ви. Отваряте. Тук ще трябва да изчакате 5 секунди, докато ви заради. Цъкате Skip. Сорки, такова бугови. Щастта. Ето отваря ви това и натискате Download Optifine, долна черта 1.9.2, долна HD, долна и долна p3.jar. И ето тук ви се сваля. Чакайте. Така. Нямам никакви вируси, запазване. И натискате стрелкичката. След това отваряне. И ето излиза, ето е това прозорче. Натискате Install. И трябва да изпише Optifine и да инсталът. И вече имате Optifine за 1.9.2. Ето сега ще я покажа. Само да чистя кошчето. Така. И ето. Вече имам Optifine за тази версия. Това беше от мен хора. Надявам се, че надявам се клипа да ви харесал. Ако е така, дайте ми палец нагоре, абонирайте се, харесайте клипа. Също така искам да ви кажа, че Minecraft Survival поредицата ще я продължа, но я заснех 5 пъти и никой от тях 5 пъти и никой от тях не беше хубаво видеото и съм се развил доста без ви да гледате, защото тъпата програма се спираше в някои интересни моменти, но вече го правих и или днес или утре ще продължа поредицата. И да, аз бях BoostBG, надявам се, че е харесал. Последно. Ще има специално за 20 тълната giveaway, спокойно. И да, аз бях BoostBG, надявам се епизода да е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се, харесайте клипа и чао!